полицаи, които са толкова много, ходят и бият по улиците. Тогава, значи, всичко е на личностна основа от 4-5 човека, които водят другите. Да е ясно, че нямаме нищо против. Ще ги посочиме. Какво, те ви мразят ли? Какво? Да. Кои са тия? Имена? Имена, ама не ще сега. Ивайло Георгиев. Какъв е с мен има 2 инцидента. Кой е този? Какъв е той? Значи ние по никакъв начин нямаме нищо против или сега като усетиш, че той ще каже някакви важни неща и ти започваш да говориш като политик. Ивайло Георгиев неща, които имам да кажа, е човека, който преди една година ме отвлече пред една столична зала и ми предявиха обвинение за неспазване на полицейско разпореждане. Ти какво правиш в тази зала? Не, аз бях отвън и си тръгвах, ме догониха 10 човека полицаи, заобиколиха ме, пребиха ме и му влякоха, за да ме сплашат. Ма защо да те сплашат? Им преча. За какво им пречиш? Веднага ще ти обясна. Значи, ние сега сме на положението от преди 3 години. След всеки матч, Левски ЦСКА, голям матч, международен матч или от вътрешното първенство има ексцеси. Така. Говорил съм с... Освен това да припомним на онези, които не са гледали новини като нашия събеседник, че имате един домакински матч ви отнеха и 37 000 лева за клуба санкция. Да, това е много заради неприятно. вас. Това е много неприятно. Това е протест на публиката срещу ръководството на господин Батков. Ма това не е инспирирано от нас. Това са си спонтанни протести на сектор Б. В крайна сметка. Ние не сме го организирали това нещо. Любимия ви клуб не стига, че падна от чорбарите ми. Саша дава и пари. Това, което ние организирахме в последните 2 години е да няма такива неща. И нямаше. И ние сме един по един. Сега говориш ти. На ниво връщаме се 3 години назад. На същото вие двамата ще се карате ли? Никът няма полицаи. Ама ако ще се карате, окей. Освен това си покажи синините. Събирай кораж до края на предаването. Значи аз не съм дошъл да правя цирк. Ма не правиш цирк. Ти казваш, че си бит и след това кажеш, ама всъщност не ми личи много. Аз ви говоря за потъпкане на човешки права, за полицейски произвол. Няма тук да тръгна да се оплаквам, че някой ме е бил или съм ял бой. Аз наистина съм съден с най-малките щети. Аз говоря за моралните щети, които се нанасят на редови граждани. Ходиха ми по главата и ме държаха легнал по очи повече от час, без да ме арестуват, без да ми предявят обвинения, без да ми обяснят защо се случва това. Влизат в частна собственост, освирепели, чупат бутилки, чупат имущество. Кой ще заплати тези щети? Щупиха компютър, откраднаха хард диск с видеоматериал на цялото това зверство. Това беше зверство. Под мен имаше мой приятел, който спря да диша. Разбирате ли за какво ви говоря? И в опитите да се дигнат, те ме удриха по главата. Преди една година Ивайло Георгиев, ти стоиш до една спортна зала, той идва, пребивате и какво? Оставяме. Значи процедурата е това. Тия хора идват, бият, те те оставят, други идват и те задържат. Защо? От районните. Защо? Защото ние им пречим. Ние сме шепа хора. Примерно, в частност, мога да кажа за нашия клуб на привържените София-Запад, че наистина не ни харесват, но това не е необходимо. Защо не ви харесват? Защото ние въведохме този нов ред, който е по стадионите. Четете форуми. Преди, ще разберете. Значи, ние като футболни фенове какво искаме? Ние искаме да се забавляваме. Сега да ти обясня накратко какво искаш да ми кажеш. Че вие сте направили онова, което полицията с години не можа да... с магическа пръчка го направихме, то вече стана, но понеже падна заместник министъра, който се беше подписал под тия правомощия. Значи, трябва ни национален координатор с високи правомощия, който да координира нашите посещения на футболните срещи. Това толкова ли е сложно? Правят се срещи. И той Ивайло Георгиев, за да може полицаите да си върнат стадионите. Не да си върнат стадионите, за да може той да, като минава покрай феновете, да може да ги псува и да ги бие и да им се прави шеф. Защото той иначе излишен. Те го прескачат. Феновете псуват като луди бе човек и бият и те помежду си се бият и само полицаят ти е виновен. Момчета и момичета, които бяха в нашия клуб, които бяха бити, как аз да ги накарам да уважават полицая, който ги пребил на вечер? Кажете ми. Аз това правя. Това е резонен въпрос. Но гарантираш ли, че 15 и 16 годишните деца, които са дошли на стадиона, не са изпили преди това по 10 бири, не са се били едни между други? 2 години как стават нещата? Проверете. Може да се обърнете към Пето районно и по време на арестите, които извършиха хората от Пето районно,
към които нямаме абсолютно никакви оплаквания. Ние бяхме като изключително на хотел, коректни хора, изключително професионално поведение. Всички те ни арестуваха. Това беше арест. Ние не протестираме срещу арести. Доколкото знам, в България всеки може да бъде арестуван за 24 часа, просто за изясняване на... С прокурорска мярка може да продължи до 70. Да, точно така. Ние не протестираме срещу това. Все пак трябва да има някакви съмнения за извършено нарушение. Ами някой си решава, че си извършил... Не, сега извинявай, това не е правова държава. Някой му скимнал, че ти нещо не го кефиш и те арестува. Той Ивайло Георгиев какъв е? Редови полицай, началник ли е? Какъв? Началник на отдел е. На къде? Към ПСО се води. Какво е това? Така охранителна полиция, биячи. Биячи? Да. Мутри? Направо те се правят. Ако ви кажа какви неща ни говориха, сигурно са мутри. Казвайте. Кой са е по-голем педерат? Видяхте ли сега какво става? Кой е ушев педерат сега? Какви са тия неща? Другия. Ивайло Георгиев. Всички те, които бяха и които извършиха. Няма всички тия имена. Ти каза 3-4. Искам сега. Утре ще има имената. Ние ги знаем. Визуално ги познаваме тия хора. В преписките, които съда направи, постановленията съдебните, които те бяха свидетели. Тези хора ви мразят, защото вие сте по-големи началници от тях на стадиона. Това ли е казус? Не на стадиона, на нашите си хора сме началници ние. И ги прескачаме. Ще ви кажа защо. Отива националният координатор. Тренирал ли си нещо? Никога. Венци Рангелов. Така. Той имаше желанието и се ползваше с авторитета, уреди това правомощие от заместник министъра Пенков и нещата се получиха. Отиваме в Ловеч. Предишния ден се отива представител на клуба, представител на феновете и представител на полицията. Отиваме при другия клуб, при шефа на полицията. Разбираме се, че няма да има нищо и няма нищо. Вижте след последния побой, когато пак ни пратиха ПСО-то да ни пребие, следващите 2-3 гостувания в Ловеч нямаме никакви проблеми. За разлика от другия столичен отбор, който има страшни проблеми. Не става с бой и не е само там, навсякъде е така. Обаче, какво стана? На онзи протест, на Кой? Мирния протест пред Народното събрание. Мирен протест в България по това време не можеше да стане. Мирният протест, провокиран от 5-6 неправителствени организации във Фейсбук. Как завърши? Завърши с смърт в четвърто районно на един от протестиращите пред 16 човека. Защо не бяха арестувани провокаторите и ги чакаха 2 часа да си правят каквото си искат, след това нападнаха мирните граждани? И ние бяхме изкупителната жертва София. Провокаторите бяха ли левскари в крайна сметка? Изяснили се това? Не можем да слагаме ние на всеки етикет левскари. Ма не ги ли помниш тия хора? Кои бяха тия хора? Аз не познавам нито един от тях. Те са ни показвали 1000 снимки. Трябва да водим следствие и да задържаме лица, които вършат противообществени прояви или полицията? Пази Боже, вие да го правите. Значи полицията трябваше да си свърши човека, работа. които работят по този случай, няма никакви резултати. Резултатите са оня ден един от тия хора, които са замесени с тия неща, ни каза... Какво значи хора замесени с тия неща? Човек, който разследва или ходи и бие. Души, кой? Следва души, разследва души тия неща, да, полицай. Същия този полицай, който каза, че ги е пратил тия да ни пребият. А ако някъде на Дундуков и Будапеща... Кога бе, човек? Чакай сега, говориш ми за протеста или за неделя ми говориш? Те са едни същи хора. На протеста в неделя, пред спортната зала, в Перник, в Ловеч, навсякъде тия хора са ни същи. Ние с тия хора... Те ви мразят и идват да ви тепат където... Ни мразят всичките, напротив, защо да ни мразят? Умните хора, истинските, доблестните хора не ни мразят, защото на тех така работа, те са там на работа. А не да си доказват кой е по-голем тарикат и кой е по-силен. Той е по-силен от мен, много ясно, защото той е облечен... за реклами. С вас. Прекъсваме за реклами. Научили сте си урок, ама според мен на стадиона въобще не се държите така. Знаеш колко лесно беше, защото това не е урок. Орган. Вече имаме представител и на спортната редакция на Нова, който твърди, че проблема е в полицията. Не можем да го кажем, че проблема е в полицията. До някъде. Искам да чуя какво си мислят хората пред радиото и пред телевизията. Съгласни? И ти до тогава ще си мислиш за останалите 2 или 3 имена? Трябва да ми кажеш имена, ти трябва да си покажеш белезите 9151255. Здравейте! Искам да се включа. Вече сте се включил. Добър ден. Добър ден. Значи аз искам от друга гледна точка да погледаме нещата. Вие представете, госпожо Найденова, че
сигурно се е случило някой път да не сте доволни от политиката, да кажем, на госпожа Здорлива и на господин Радев. Така. Това значи ли, че вие може да подпалите студиото? Това значи ли, че вие може, примерно, да разгорите някои свои части да покажете, нали, в студиото? Не мога. Ама те това правят. Господин Батков е собственик. Добър, лош, той е купил Левски. Левски е негова собственост. Нали, аз съм от други отбор. Нали. Но аз това не мога да разбера. Левски, както и ЦСКА, това са институции. Нали, много по-силни, да кажем, от... Тоест, вие не сте съгласен с този агресивен протест на феновете срещу ръководството на клуба? Име носят този клуб. Те се държат като вандали. Те подпалиха стадиона, десетки факли. Нали, десетки факли бяха. Запалени там... Ама ако запалиш стадиона, какво искаш да ти правят? Да ти издигнат паметник ли? Пропускателният режим е на полицията. Те отговарят за сигурността на стадиона. И какво? И защо мене ме питате когато за тия някой е виновен, трябва да бъде арестуван и съден според закона. Когато се биете като идиоти в мелето, не може да бъде изваден онзи виновния, дето развява